Сега политика и днес фал старт по всички линии в Народното събрание. 8-ият опит избор на председател отново се провали. Тече рекордният 18-ти ден от първото заседание на 51-то Народно събрание. Вече трета седмица депутатите се опитват да изберат председател на парламента, като и днес заседанието започна с фал старт. Парламента, брат, цирк отново стана. Всеки прави схема, ама никой не признава леви, десни, център. Всички са шит от роба в сърцето на народа. Болката е огромна, уж променяме промяната, но тя променя нас. Искаме реформи, но не ни дават шанс. Инфлацията расте, цените до небето, а пенсиите стигат само за кафето. Партиите се карат кой ще вземе властта, но не правят сметка, че убиват си народа. А младите с куфара към чужбина, там мечтата е жива, а тук е мъглива. И все пак не се предава и дръж се здраво. Младите се връщат, търсят своето право. Единствено трябва да щупиме стъклото. Дали с добро или шибано лово. Йоу, къде са реформите, къде са мечтите? Дългове растат, намаляват се парите. Сценарият е стари, пак в кръг се въртим. България е пъзел, брат, кажи кой ще го подреди. Йоу, къде са реформите, къде са мечтите? Дългове растат, намаляват се парите. Сценарият е стари, пак в кръг се въртим. България е пъзел, брат, кажи кой ще го магистрали строим. Викат на висок глас, дупките по тях остават символ за нас. Европари хвърчат, но къде са делата? В чекмеджета златни или сейф до вратата? Народе събуди се, стора паля ви сърцата. Римата тежи, разлюлява се земята. България гори, няма време за пауза. Да носи този текст, да усетите моята кауза. Йоу, къде са реформите, къде са мечтите? Дългове растат, намаляват се парите. Сценарият е стари, пак в кръг се върти. България е пъзел, брат, кажи кой ще го подреди. Йоу, къде са реформите, къде са мечтите? Дългове растат, намаляват се парите. Сценарият е стари, пак в кръг се въртим. България е пъзел, брат, кажи кой ще го подреди. Някои другари от управлението, от ръководство, разчитат от интелект да взимат решения. Съвети всеки може да дава, но решение не може, щом нема пари. Ей, България, време е за промяна. Думите са празни, ако няма деяния. Събуди се, народе, вземи се в ръце. И ти си човек, и ти носиш сърце.